Se semnează memorandumul de înțelegere între Ministerul Dezvoltării Regionale al Republicii Bulgaria și Ministerul Dezvoltării Regionale și Administrației Publice al României de cooperare în domeniul dezvoltării regionale. Semnează domnul Liviu Dragnea, ministru delegat pentru buget al României, și doamna Desislava Terzieva, ministru al dezvoltării regionale al Republicii Bulgaria. Подписва се протокол за сътрудничество между Министерството на земеделието и развитието на селските райони на Румъния и Министерството на земеделието и храните на Република България. Подписват господин Димитър Греков, министър на земеделието и храните на Република България, и господин Даниел Константин, министър на земеделието на Румъния. Se semnează protocolul de cooperare între Ministerul Agriculturii și Dezvoltării Rurale al României și Ministerul Agriculturii și Alimentației al Republicii Bulgaria. Semnează domnul Daniel Constantin, ministrul Agriculturii al României, și domnul Dimitar Grecov, ministrul Agriculturii și Alimentelor al Republicii Bulgaria. Подписва се протокол за сътрудничество между Министерството на външните работи на Република България и Министерството на външните работи на Румъния. Подписват господин Кристиан Вигенин, министър на външните работи на Република България, и господин Титус Корлацян, министър на външните работи на Румъния. Se semnează protocolul de cooperare între Ministerul Afacerilor Externe al Republicii Bulgaria și Ministerul Afacerilor Externe al României. Semnează domnul Titus Corlățean, ministrul afacerilor externe al României, și domnul Cristian Vigenin, ministrul afacerilor externe al Republicii Bulgaria. Подписва се меморандум за разбирателство между правителството на Република България и правителството на Румъния относно взаимна поддръжка от страната домакин. Подписват господин Ангел Найденов, министър на отбраната на Република България, и господин Мирча Душа, министър на националната отбрана на Румъния. Se semnează меморандумul de înțelegere între Guvernul Republicii Bulgaria și Guvernul României privind sprijinul reciproc de partea gazdă. Semnează domnul Mircea Dușă, ministrul apărării naționale al României, și domnul Angel Naidenov, ministrul apărării al Republicii Bulgaria.
Подписва се споразумение между правителството на Република България и правителството на Румъния за сътрудничество в сферата на информационните технологии и съобщенията. Подписват господин Данаил Папазов, министър на транспорта, информационните технологии и съобщенията на Република България, и господин Разван Котовеля, министър на информационното общество на Румъния. Se semnează acordul între Guvernul Republicii Bulgaria și Guvernul României de cooperare în domeniul tehnologiilor informaționale și comunicațiilor. Semnează domnul Răzvan Codovelea, ministrul societății informaționale al României, și domnul Danaiu Papazov, ministrul transporturilor, tehnologiilor informaționale și comunicațiilor ale Republicii Bulgaria. Подписва се споразумение за сътрудничество в областта на младежта и спорта. Подписват госпожа Мариана Георгиева, министър на младежта и спорта на Република България, и госпожа Габриела Сабо, министър на младежта и спорта на Румъния. Se semnează acordul de colaborare în domeniul tineretului și sportului. Semnează doamna Gabriela Sabo, ministrul tineretului și sportului al României, și doamna Mariana Gheorgheva, ministrul tineretului și sportului al Republicii Bulgaria. Уважаеми господин премьер Орешарски, уважаеми господин премьер Понта, сега ще пристъпим към валидиране на пощенска марка по случай 135 години от установяване на дипломатическите отношения между България и Румъния. Винаги българо-румънските отношения са били една от темите, които са били важни за изданията на пощенски марки в България. Това е трето издание, което е свързано с българо-румънската дружба. Първото е от далечната вече 1948 година, когато се издават три марки, които са с много интересна тематика. На първата марка е изказана благодарност от България за войските, които са участвали в освободителната война заедно с руските войски при руско-турската война. Втората марка е от двата парламента на Румъния и на България. И третата марка е бъдещия проект на Дунав мост при Русе. Второто издание е от 2006 година, което показва България и Румъния заедно в Европейския съюз. И сега е третото издание,
което е по случай 135 години от установяване на дипломатическите отношения между България и Румъния. Приканвам двамата министър-председатели да валидираме марка. Стимати домни премиништри, ви инвит са валидат Тимбрул, care, Тимбрул поштал официал, care марказа 135 de ani de la stabilirea relațiilor diplomatice bilaterale dintre Bulgaria și România. Aceasta este cea de-a treia ediție, prima ediție a început în 1948.